Нека разгледаме меню служители. В него можем да достъпим от главното меню в секция управление на клуба под меню служители. Чрез меню служители можете да редактирате или да добавяте данни на служител. Тук можете да въведете целия личен състав, включително служители за поддръжка, хигиенисти и други. Менюто за някои от длъжностите изпълнява просто функцията на ведомост за заплати и всеки служител може да вижда месечното си възнаграждение и бонуси, както и направените плащания на заплатата му. Но за други длъжности, като главен треньор и треньор, функционалността е по-разширена. Ако служител попада в някоя от изброените категории главен треньор или треньор, то за него могат да бъдат предварително дефинирани видове услуги, които предоставя и тяхната цена към клиент, както и да се дефинира определен паричен бонус за треньора, който той ще получава всеки път, когато тази негова услуга е предадена към резервация. Сумата за бонус за треньора ще бъде автоматично добавена към основната му заплата.